Python е доста гъвкав, което означава, че няма строги правила за изграждането на приложения и в същото време имаме гъвкавост в разрешаването на проблеми, използвайки различна методика. С появата на Big Data, Python програмистите стават необходими и търсене в областта на Data Science, поради възможността на Python да бъде лесно интегриран в приложения с функционалности, които засягат Machine Learning. Избирайки професията Python Web Developer, вие ще имате възможност да придобиете умения по програмиране, основни структури от данни, да развиете алгоритмичното си мислене чрез занятия по софтуерно инженерство, както и Web и Python технологии за напреднали. Обучението за професията Python Web Developer в SoftUni е разработено от опитни тренери с тясната намеса на IT компании от сектора и е практически насочено. Ако изберете тази професия, ще усвоите следните умения. Програмиране с Python, знания по основните структури данни и разрешаване на проблеми, писане на бекенд логика с Python и фронтенд с JavaScript и HTML5, работа с Git и GitHub и създаване на web приложения с Django. Очаквам ви, за да извървим заедно пътя към Junior Python Web Developer, програмата по софтуерно инженерство на Софтуерния университет.